И какво става, хора? Днес ще играем Skywars. Плекам... това кажете го е. Плекам съм, защото легендарния го няма. И да, започваме. Виж едната пачка как ме цъпка и там. Вижте ме като про съм. На столчето. Best of. Ще почнем да снимаме с това и на CSGO. Но по-късно. Виждате, отиваме към средата. Така, виждам, има един, два. Чуя се дали не да скоча. Вижте, той се запали сам, трябва ми само едно лекичко цъкане и е долу. Виждате какъв е идиот това. Спада си сам. Тапатиците такива и победих. Играем 2, 3, 4 или 5 игри, може и 10. Нищо не се знае. Само да не се бъгне. Клиповете ще ги правя дълги, защото като са малко минути, смисъл няма. Фак. Това най-много дразня. Добре, се маха бързо, защото иначе ме убиват. Готови съм с така. Така. Парайме. Цък. Така. Знаете, че плейкам в Soulplex. Ще има да плейкам с някакви мои познати. Отблъскване. Острота, бе. Не, това трябва така. Знаете, че аз подреждам инвентарито. Надявам се да го знаете. Но трябва да кюнем тоя. Или тая. Не знам как е. Не знам. Убих ли на това? Кюната е. Сендър перо. Мъга ме страх, ме. Добре, то няма никой, мен ме е страх. Виждате какво става с Дидака? Виждате с Дидака какво става? С Дидака. Дидака умря. Аз пак. Опа, тук нещо спипахме. Така. Опа. Че ми трябва enchanting table. Enchant. Не го да не бой. Сега не го фащам. Беги по-добре. Вижте, голям просъм. Омага, човек. Какви ги взимате, Какви, бе, човек? Гликви ги ми взимат, бе, човек. Как игра сте, Всичко заебам, аз вие знаете. Аз съм заебач. Така, точно. Само взимаме тея.
Тя пак ги заеба. Трябва крафтинг тейбъл. Крафтинг тейбъл, мамка му. Крафтинг тейбъл, така. Тук си направя нов. Кит без каска. Не трябва да правя каска, защото моята е енчант. Так. Това не ми трябва. Готов съм. Пак ще ми трябва да се приключи, но... Опа, ендър първо съм щяла да забравя. Ще ми къв съм. Фак, вижте го Така мога да му убият. Вижте го не ми се маха, Ми трябват необходимите неща. Имайте тук и някакъв корен. Как ще падна, бе? Ари, бе, човек! Не стана. Това може да е последната игра. Нищо не се знае. Този мап мога да го винна. Ако го винна, ще игра още. Ако не го винна, няма да игра. Зависи от мен. Мъга трети чест и в третия няма. Имам късмет, но без ендър перла. Мъга бак е близката среда. Омъга, бе! И какво ще той ще ме бие? Ще ме убие? Омъга. В смисъл не. Както прави си то? Fuck me! Fuck me, брат, fuck me! О! Без спасение. Оп май гад. О, фак. Видяхте? Бях намокнато. И да, това беше мен и до скоро.